Национален парк Централен Балкан е една от най-значимите европейски защитени територии, съхранили дивото наследство на Стария континент. Паркът е създаден през 1991 година, за да запази за обществото неповторимата природа на Средна Стара планина и свързаните с нея традиции и поминък. Защитената територия е изключителна държавна собственост. Министерството на околната среда и водите и неговият регионален орган, Парковата дирекция, управляват Централен Балкан съгласно Закона за защитените територии и 10-годишен план за управление. На площ от 716 квадратни километра в най-високата част на планината и днес животът тече по законите на природата. Съхранените естествени местообитания приютяват редки и застрашени видове и съобщества. Саморегулиращи се екосистеми поддържат изключително биологично разнообразие със световно значение. Девет строги природни резервата заемат 1/3 от територията на парк. Като основна климатична бариера в България, главната старопланинска верига е под влиянието на различни климатични пояси – планински и преходно-континентален, умерено-континентален от север и преходно-средиземноморски от юг. Разликите в надморската височина, изложението и силно разчленения релеф добавят своя знак в променливото време. Средногодишните температури в парка са едни от най-ниските в страната, а средногодишните валежи сред най-високите. Докато старопланинският първенец връх Ботев сияе в снежната си белота, по ниските части планината се оттърсва от зимата в очакване на пролетта. В осойните места, между склоновете, все още белеят отделни преспи снежници, но по припеците вече разцъфват пролетните цветя. Хилядолетия наред се оформя облика на тази дива земя – масивни върхове и полегати откоси. Каскади от водопади, скали и скални стени, стръмни гористи склонове, потъващи в дълбоки ждрела. В парка са разположени 24 от 28-те старопланински върхове с височина над 2000 метра. Обширната безлесна зона отличава Централен Балкан от другите високи български планини. Сложната геоложка история създава характерни черти. Уникална линия на хоризонта, природни феномени като пеещите скали,
тревисти била, осеяни с остри завери, скални стени и гребени, надвесени над дълбоки каньони. Причудливи скални образования предизвикват въображението. Хайдушкото игрило, Соколовото стене, комплексът скални игли, калчови камъни, триногата, други пазят легенди и предания, скалният мост, Марковата дупка. Водите са сред богатствата на парка. С водосборен басейн над 690 квадратни километра и средногодишен обем на водата от 460 милиона кубически метра, реките в Централен Балкан формират значителна част от водните запаси на България. 6 големи български реки извират от парка: Вит, Осъм и Росица от север, Тополница, Стряма и Тунджа от юг. Старите букови гори допринасят за задържането на водите. Дълбокият карст регулира подземното подхранване на реките. Басейните на реките, разположени високо по южния склон, са стръмни и с голям воден отток. На много места образуват високи прагове и живописни водопади, наричани още пръскала. Райското пръскало, най-високото в България, Бабското пръскало, Кадемлийското пръскало и други. Уникални са ждрелата на Бяла река, Тъжа, Стара река и Соколна и каньонът на река Черни Осъм. В карстовия район на резерват Стенето е най-дълбоката пропастна пещера в България – Райчовата дупка, много други пещери и пропасти. Бреговете и теченията на потоците и реките са дом за много водни и влаголюбиви растения и живот. Обитател на студените планински води е балканската пастърва, застрашен вид в Европа. Горите в Централен Балкан са природозащитна ценност на страната и Европа. Те покриват 61 на 100 от територията. При средна възраст на горите в България около 45 години, в парка тя е 115, за широколистните 125, за иглолистните 100 години. Букът е най-широко разпространения вид, формира 3/4 от горите с средна възраст 140 години. Вековните гори, иглолистни, широколистни, смесени, са естествена среда за много други растения и сред тях ендемични, редки и защитени, красиви цветя.
папрати, родопски силивряк, петнист змиярник, заешки киселец, гълъбови очички, вкусни ядливи гъби. Многообразен е животинският свят. Безгръбначните са близо 2390 вида и подвида. Установени са 211 вида гръбначни животни и сред тях риби 6 вида, земноводни 8, влечуги 14 и бозайници 60 вида. Гнездящите птици са 123 вида, но могат да се срещнат над 224 вида. Застрашени в световен, европейски или национален план са 31 вида от опазваните тук гръбначни животни. Жизнено важно е значението на горите за едрите бозайници – вълк, сърна, дива свиня, благороден елен. Сред вековните тъмни гори, в непристъпните скалисти проломи властва безспорният владетел на дивата планина – кафявата мечка. Не случайно тя е символ на Централен Балкан. Той предоставя едни от най-добрите местообитания в страната и в Южна Европа за този защитен вид – спокойствие, изобилие от треви, сладки корени и горски плодове, пещери за зимни убежища. Паркът опазва най-голямата европейска популация на кафява мечка в защитена територия. Високопланинските ливади и пасища покриват близо 40 на 100 от парка. Формирани са преди столетия за животновъдството и се поддържат до средата на миналия век чрез пашата. Както някога каракачани, балканджии и тракийци, така и днес пастири извеждат стадата си по билото на Балкана. Поддържа се традиционния поминък. Разнообразният релеф и климат създават в безлесната зона условия за растително многообразие. От установените 1900 вида и подвида висши растения в парка, тук могат да се видят 725 вида – боровинки и хвойна, ливади, изпъстрени с красиви растения, лековити билки, застрашени от изчезване, редки и защитени видове. Балканска петлюга, растение хищник, и шепичета срещаме по влажните места. Червеникъв дебелец украсява скалистите места, приютили и други ценни видове, като златовръх, нежит, мечешко око, старопланинска иглика, орхидеи.
Откритите пространства са убежище и източник на храна за 118 вида гръбначни животни, много от които отглеждат тук потомството си. Острите зъбери и скални стени в парка предоставят сигурно убежище за цялата старопланинска популация на дивата коза, вид наблюдаван и строго охраняван от парковите служители. Тук, между небето и земята, птиците са в своята стихия – скални и царски орли, соколи, планински чучулиги, киклици, ливадни дърдавци, малки и големи. Почетно място сред обитателите на високопланинската безлесна зона заема лалугерът. Той е в списъка на застрашените видове на Международния съюз за защита на природата. Популацията му в парка е със световно значение за опазването на вида. Управлението на парка опазва природата, но и предлага на посетителите възможност за почивка и спорт сред нейната тишина и спокойствие. Популярен сред любителите на пешеходния туризъм, Централен Балкан предлага и маршрути, подходящи за наблюдение на животни и растения в естествената им среда, за езда и велотуризъм, за наслада сред величествени пейзажи. Полезна информация, удобство и безопасност на посетителите при пребиваването им в парка осигурява развиваната и поддържана туристическа инфраструктура, чешми, места за отдих и панорамни гледки. Изградените от дирекцията екомаршрути показват богатствата на парка и осигуряват достъп до природните атракции. С интерес се посещават екопътека Бяла река, екомаршрутите по билото и крайречните ждрела, екопътека Видимско Праскало. Парковата дирекция създава партньорства с местните хора, насърчава и подпомага инициативите им да развиват устойчив туризъм. Създава условия не само природата да е в полза на туристическия бизнес, но и той да подкрепя природозащитните дейности в парка.
Ръководен документ за парковата дирекция е 10-годишният план за управление. Разписаните в него режими и приоритетни действия осигуряват защита на природата в съответствие с най-добрите европейски практики. От 2003 година Национален парк Централен Балкан поддържа международен сертификат, известен като Pan-Parks, за добре запазена и управлявана европейска дива природа, отворена за устойчивия туризъм. Със своите съхранени местообитания и изключително биологично разнообразие, Национален парк Централен Балкан е сред потенциалните места за включване в европейската мрежа от защитени зони Натура 2000, принос на България към усилията на Европейския съюз да съхрани общото природно наследство. Хемус, Хаймон, Зигус – различни са през вековете имената на гордата планина. Прабългарите й казвали Балкан, утринно светло слънце. Удивени от неговото величие и сурова красота, синовете му го нарекли Земя на кървавите залези.